След като се разходихме из градинката с японски череши, решихме да тръгнем към стария град Гамластан. Бил съм тук многократно, но никога не ми омръзва. Ако не сте били в Стокхолм, задължително трябва да го посетите. Атмосферата в този град е приказна. Има много интересни паркове и музеи за разглеждане. Макар и да е краят на април, времето тук беше много студено. Решихме да влезем да се стоплим в един италиански ресторант. Поръчах си паста с патоджан и бих казал, че това е най-хубавата, която съм ял някога. След това тръгнахме към спирката, за да си хванем автобуса и по пътя ни срещна моята приятелка Пепа. Когато стигнахме до пристанището, гледах бързо да вляза в кораба, за да отида в уелнес центъра. Бях много щастлив, че нямаше никой в сауната и успях да се насладя на спокойствието, гледайки морето през прозореца.